А сега към критичната обстановка в съседна Гърция. Беса на нощ за десетки населени места, които се оказаха на пътя на огромните пожари, които бушуват в страната. Сега с обобщение по темата Антон Чавдаров. Тони, здравей! Здравейте, аз се намирам на около 20 км от граничния пункт с България при Маказа. Тук сме, за да ви покажем един от многото пожари в района на Гърция. Пожар, който е трудно достъпен както за противопожарните автомобили, така вероятно и за нашата камера, тъй като виждате на каква огромна дистанция се намираме от него. Такива са почти всички пожари, изключително трудно се достига до тях и затова масово се разчита на гасене по въздуха чрез хеликоптери и малки самолети, защото просто противопожарните автомобили няма как да се качат толкова високо. Нещо важно от тази сутрин, отворено е вече движението по магистралата Игнатия Одос между Комотин и Александрополис, след като късно с нощи тя беше затворена заради възобновилия се пожар по продължението на магистралата. За около 8 часа пътят беше затворен и нямаше как автомобилите да преминават. Изчакваха на място, сред изчакващите бяхме и ние, тъй като и ние искахме да стигнем до Комотини. 8 часа продължи това чакане. И през днешния ден се очаква да бъде тежка ситуацията, най-вече заради високите температури, които се усещат още в тези ранни часове. Български пожарникари вчера пристигнаха, базата им ще бъде в Комотини и днес се очаква те да се включат в гасителните дейности, така че да помогнат на гръцките си колеги. Междувременно българи се оказаха в опасна близост до бушуващите пожари. Много от тях получиха предупреждение от местните власти да следват стриктно инструкциите, за да бъдат в безопасност. Още за реакцията на властите и нашите сънародници в Гърция, вижте в следващия репортаж. От около 20 години Ирена Даскалова живее в Гърция и има къща в Палагия, селище близо до Александрополис. Понеделник вечерта преживяхме страшна нощ. Цялото селце беше евакуирано към 7:30 вечерта. Но шока и стреса, този, който преживяхме, е огромен. До нейната къща пожарът не стига, но заради огнената стихия се налага да се отдалечат на безопасно разстояние. Аз работя сезонно в един хотел в Александрополи. В момента, да, има туристи, но те се седят по стаите, не ходят на плаж, понеже въздуха е все още много токсичен. Димът стига и до Никити. Вчера беше леко апокалиптична картината тук и никой не знаеше какво се случва. Всъщност се оказа, че имаше и пожар в Полигирус, който е един от градовете тук в Ситония. Но слава Богу, той беше много бързо потушен. Летяха постоянно хеликоптери и самолети и успяха да се справят бързо с ситуацията. Към този момент няма данни за бедстващи българи, казват от консулството ни в Солун. А повече обаждания имаме от българи, които им предстоят пътуване към Гърция, като Генералното консулство има 24-часова линия, на която отговаряме и помагаме на нашите съграждани с информация. Въпреки че е далеч от бедствието, на почивка в Фанари, Цвета получава няколко предупредителни съобщения от властите в Гърция. Дори да ти намален звука на телефона изключен, нали, почено пилкане много страшно. Но само че видяхме така доста от местните и те казаха да не се притесняваме, че е далеч от нас пожара. 36 български пожарникари заминават за Александрополис, за да помогнат на гръцките си колеги в борбата с огъня. За новините на Нова, Наталия Герджикова. Темата, която засегна и репортажа тази за чистия въздух и огромните кълба дим, наистина трябва да я подчертаем, защото общо взето забравихме какво е чист въздух тук в Гърция или поне в частта на Александрополис. Навсякъде мирише много тежко на дим, особено в по-засегнатите райони. Там буквално е много трудно да се диша, затова и много хора просто предпочитат да носят маски, което едва ли им осигурява необходимия пълен комфорт, но все пак е някаква защита. Със сигурност Гърция ще трябва да премине и през това, през период от време, в който страната ще трябва да изчака, за да се зарадва отново на чистия си въздух. Отново повтарям, поне тук в района на Александрополис. Това е за сега от Гърция. Продължаваме да следим случващото се тук. Благодарим ти, Тони, за тази информация.